сега продължаваме с нашия втори гост в седмицата с Нина Ези, журналиста Тодор Беленски. Здравей, много ми е приятно отново да си ми на гости. Привет, за мен също удоволствие, честито Богоявление. Днес е много голям ден, защото почитаме и паметта на Ботев. Да. Така че наистина страхотен ден. Няма да си говорим за филма на Ботев, защото мисля, че във Фейсбук хората достатъчно го произнесоха присъди. Да. Но ще си говорим за една тема, която мен, честно казано, не само ме вълнува, но искрено ме притеснява. Битовата престъпност, за която наблюдавам, че нашите политици нито говорят, нито се интересуват. А само последната седмица какво се случи? Деца и тинейджери между 10 и 17 годишна възраст убиха 59 годишен човек заради това, че той им е дал ракия, която на тях не им е харесала. Те всъщност казват, че не искат да учат, не искат да работят, да си живеят както си решат. Какво се случи още? 18 годишно момче блудства с баба на 82 години и я убива отново тази седмица, даже от вчера е тази новина. И 23 годишен полицай превозва емигранти, защото има много кредити и не може да ги плаща. Просто всичко това звучи стряскащо. Къде се изгубихме всъщност като общество и разтеляно провалено поколение, така да го кажем? Явно някъде сме се изгубили в превода. Аз не искам все пак да произнасям толкова тежки присъди за цяло едно поколение. Но е факт, че всичките тези примери, които бяха изброени до сега, точно както видеото, което показа господин Ребело, с една теория на глупостта. За съжаление, наистина в израстващите поколения има една притеснителна тенденция. По принцип, каква е разликата между възрастния човек и детето? Че възрастният човек си дава сметка за последствията от действията си. Но тук и виждаме едни хора, които са в преход и вече са на път да превърнат във възрастни, но изглежда не осъзнават последствията от това, което правят. И това е за жалост... Давих се из водата, за съжаление. Добре ли да, си? Да. За съжаление, наистина, това е един въпиющ примитивизъм, на който ставаме свидетели, е изключително стряскащо, наистина. Това е липсата на държавност във всичките й форми. Когато битовата престъпност нараства, значи държавата просто отсъства. Аз смея да твърдя, че този тренд щеше да е още по-страшен, ако не беше организираната престъпност. Наглед, нещо много скверно, което казвам, но нека да се замислим. В голяма степен престъпността в България е централизирана. Има групировки, които така или иначе управляват едни огромни финансови средства. И това е единственото, може би, организирано нещо в България. Престъпността. Ако буквално и тя се атомизира, точно както се атомизира обществото в момента, то ще наблюдаваме изключително много случаи на такава битова престъпност. Не е случайно, че тези примери в голямата си част обикновено са в по-малки населени региони. Там много добре знаем как от години буквално безчинстват не само хора от малцинствата, но като цяло хора, които имат примитивна битност и същност. И за съжаление, голяма част от възрастните хора българи са оставени на произвола на съдбата. А техните деца и внуци са заминали я за Америка, я за Западна Европа, за да търсят. Какво да търсят? Повече печалба и един украшен живот, който на практика те не стават действително едни участници в тези процеси, защото голяма част от тях няма какво да се залъгваме. Те се занимават повече с дейност, която подобава на обслужващ персонал, миене на чини и така нататък. И тук идва големия сблъсък между очакванията и между реалността. Точно както влизането на България в, да речем, Европейския съюз, в който голяма част от нашите родители най-вече очакваха, че нещата ще бъдат съвсем различен начин. И хем ще запазим социалните придобивки, които бяха от предишния строй, хем всички ще караме мерцедеси. Реалността обаче е съвсем различна. Реалността се оказа съвсем различна, обществото се атомизира и за едно огромно съжаление наблюдаваме сега една битова престъпност, загуба на всеки един суверенитет, който притежаваме. Вие с Григор Сарийски отлично обсъдихте темата с еврозоната. Това е последния лост, общо взето финансовия суверенитет, който сме на път да загубим, който той дефинира отлично. Защо се случва, как се случва, посредством какви инструменти. И
Всичко това е част от едно единно цяло, от един неолиберален модел, в който, за съжаление, човекът е поставен на последно място. На първо място е максимизацията на печалбата, а това как живеят хората, наистина няма никакво значение за тези псевдоелити, които управляват не само у нас, но и като цялата европейска върхушка. Нека да минем и на следващата тема за, нали, пак от тази седмица. Нали, видяхме какво всъщност се случи. Турция ще ни продава руска газ. Всъщност, така да се каже, освободихме се от зависимостите на, в кавички, разбира се, на руската газ и се връщаме към едва ли не към 500 годишно турско съжителство и в същото време имаме един неосъществен южен поток. Всъщност, до какво ще... България ли е големия губеш от цялото това нещо? Определено. Ако погледнем печалбите на руската страна, след всичките санкции, които им бяха наложени, те се увеличили. Ако погледнем ролята на Турция като посредник, турската роля е изключително важна и в момента Турция хем консумира резултатите от добрите си сравнително отношения с Русия, всичките полети минават през Турция, хем от друга страна Турция въоръжава с байрактари Украина и също печели от това. От друга страна, ние ставаме изцяло зависими именно от Турция, като Турция става посредник между нас и Русия. И ни обяснява, че с това се борим с зависимостта си от руския газ. Нека да погледнем тогава азербайджанския газ. Азербайджанския газ също е в голяма степен е руски. Да не говорим, че ставайки дума за страни агресори, Азербайджан не е ли агресор срещу Армения? От друга страна, Турция не е ли агресор срещу Сирия? Да. Но това се прави. И Киргизстан, нали? Абсолютно, да. В смисъл, Турция, цялостно политиката на Турция, ето да погледнем и това, което се случи в Кипър. Това не е ли страна агресор? И историческите ни отношения на нас с Турция или с Русия са по-добри? Русия ли ни е освободила или Турция? Защото в момента сякаш ни обясняват, че е обратното. Ще си говорим всъщност и за думите на Фандъкова, но нека да кажем едно мнение на наша зрителка, това е от нашата фейсбук страница, че газопроводът беше тръгнал към нас, нали говори за Южен поток, но дойдоха трима колонизатори от САЩ и настояха пред нашите продажници да спре. Турците нямат комплекс за зависимост от Русия и приеха предложението й. А Русия загуби $800 милиона от преориентирането, но осъществи проекта си. Всъщност всички печелят, само ние губиме, може би, нали, това е едно обобщение на нашата зрителка, което е казала. Но в крайна сметка интересното е, че Bloomberg изкара една информация, че всъщност много хитро се заобикалят санкциите. Една от големите петролни фирми, които продават петрол и у нас, и в България, няма да я казвам, защото е реклама. Всъщност те взимат 49,9% руска газ и я смесват с 51%, нали, друга газ. Mm-hmm. И по този начин заобикалят санкциите. Защото което... микс е... Да, точно така. На практика как беше построен турски поток? Заобиколиха санкциите по един много хитър начин. Забраната да е руска тръбата, в крайна сметка, също между другото можеше да се случи с Южен поток, направиха следното. Изкупиха една много малка част от руската тръба, която е на турска територия и по този начин тя вече не се води руска и по този начин заобиколиха санкциите на европейците. Изключително елементарна схема можеше да се направи също и с Южен поток. Причината да не се направи беше, че тогава покойният сенатор Маккейн дойде в България. Аз си спомням след срещата с нашия премиер, Пламен Орешарски беше премиер тогава. Той излезе буквално бял като лист. Не знам какво са си говорили, но познавайки американския подход, мисля, че не е било изключително дружеско и мирно. Факт е, че след това беше дадена задна за Южен поток, един изключително важен стратегически проект за България. Правителството на Бойко Борисов след това също имаше възможност да възобнови това нещо. Не се случи, което означава, че натискът е бил много силен. Но аз съм сигурен, че силен натиск е имало и към Турция. Да, Турция е съвсем различен тип страна. Те са изключително по-силни и военно, и цялостно. Економически също. Но нека да не забравяме, че турската лидера също беше изключително ударена. Независимо от това, Турция устоя. Техните елити се показаха като национални елити
И за съжаление, това, което ние не направихме, те го направиха. А България има вътре в себе си хора с гръбнак, но за съжаление тези хора в момента и от много години насам са много далече от властта. Точно така. В България на практика какво се случва? В момента утайката се прави на каймак. Но утайката никога не може да бъде каймак, точно както червеите никога не могат да полетят. Могат да стигнат много далече с пълзене, но не могат да полетят. Тоест от години ни управляват едни елементарни частици. Абсолютно елементарни частици, които за съжаление атомизират и цялостното ни общество. А нека да кажем и за разкритието на ДАНС, че ПП и ДБ са обслужвали руски интереси. Казват, че нали, това разкритие едва ли не е поръчка на ГЕРБ, но какво мислиш ти по случая? Нали, веднага ПП и ДБ се оправдаха, че няма такова нещо. Много забавно, между другото. Ами, на практика какво се случва? След като беше направено това нещо, руската страна безспорно получава по-големи печалби. Това е безспорно. Тук няма две думи, които да се разминават. Това са фактите. От тук нататък те могат да обясняват всичко. Но е факт, че тази търговия в момента през прекупвачи, цената я плаща българския народ по-дебела, руската страна получава по-големи печалби, турската страна е доволна като посредник, азерите са доволни, Европейската комисия няма проблеми, в момента времето е топло, съответно на страните от Европейския съюз това е прекрасно, идва им дюшеш, защото в момента имат все още някакви запаси, но нека не забравяме, че всички запаси свършват. И щом тази зима не беше нещо много страшно, не мога да кажа също за следващата. Пък и нека тази не забравяме, че тази зима все още не е приключила, така че нека не да се знае. Да, те първо може да дойдат студовете. Добре, да минем и на следващата тема. Ще започнем с едно видео на сенатор Греъм. Колеги, моля, пуснете го. I like the structural path we're on here. As long as we help Ukraine with the weapons they need and the economic support, they will fight to the last person. Нарочно го пуснах на английски, за да го чуете в действителност, да няма монтаж на глас отгоре. Всъщност това, което той казва е: харесва ми пътя, по който вървим. С американски оръжия и пари Украина ще се бори с Русия до последния украинец. Те реално вече въобще не се крият каква им е целта. Това, което всички си мислехме, че използват украинците за пушечно месо, току-що нали, тази седмица сенатор Греъм го призна. Между другото, да видим и думите на Путин. Той казва, че е готов за диалог с Украина. Украина приеме, че руските, че Донбас всъщност нали, е руска територия, окупирания Донбас. И в същото време Байден казва, че заповедта на Путин за прекратяване на огъня е опит да си поеме въздух. Доста интересно остава. Америка вече не може да прикрива реално това, което е наумила. В крайна сметка, според теб, как ще завърши едва ли не целият този цирк, който е между Америка и Русия? Значи, Съединените американски щати не могат да бъдат обвинявани твърде много в лицемерие. В интерес на истината, те нищо не са крили от това, което е публично известно. Включително в американския сенат имаше изслушване за лабораториите, една тема, която тук е много скверно да се говори за нея. Но реално погледнато, там беше признато, имало е такива, след това не е имало опровержение такива неща. По същия начин и същата схема и тук. Те не се крият, че въоръжават Украина, те не се крият, че ще се бият до последния украинец. Защото те на практика нали, не се бият, те само въоръжават. Да. Единствено техния имперски интерес се следва. За съжаление, обаче, прокси страните, както в случая Украина, на практика, благодарение на техните продажни елити, се съгласяват, макар и неволно, да бъдат действително пушечното месо, да проливат кръвта си заедно със своите руски братя и се стига до една изключително тъжна война, при която действително биват разделяни хората.
Между другото, аз си говоря, имам приятелки украинки от Хмелниц, което си е централната част на Украина. И те всъщност обвиняват своя президент за това, че не иска да прекрати тази военна операция, че не иска да води диалог. Те самите се чудят защо той не иска да даде Донбас, тъй като самите хора от Донбас се определят като руснаци. Ако трябва да сме честни, руската страна изключително дълго време се опитваше да реши въпроса по мирен начин. Изключително дълго време. Значи то конфликтът даже е по-стар от преди тези 8 години. Там се опитваха по всякакъв начин, посредством сближаване на олигархатите, посредством какви ли не преговори, разговори. В крайна сметка целта на Русия беше да не се стига до някакъв разрив с Западна Европа. Максимално да се седи на масата, да се преговаря. Между другото, това изигра много лоша шега на руснаците, защото в крайна сметка те до край, според мен, вярваха, че конфликта може да се реши мирно, може без употреба на оръжие. Може би, ако завишеше само от украинците, да, но все пак Америка, като се намесиха. Абсолютно. И ситуацията беше така, че беше неизбежно да се стигне до тази ситуация, но явно руските елити до край се надяваха, че ще успеят да се споразумеят с мирни преговори. Нека да пуснем една така новина. Това е новина номер едно в Украина, че Путин е болен от рак и скоро ще умре. Звучи малко като майтап, но между другото се тиражира в всички украински медии. Ние сме го взели от българска медия, която е превела украинска медия. Пък Сергей Темелков казва, двойникът е болен и се налага все по-често Путин да го замества. Нали, може би като майтап. И нека за последно, аз не знам, колегите ми индикират, че имаме зрител на телефона, нали? Може би по-скоро ми индикират, че трябва да приключваме, но аз виждам, че ни остават 2 минути до края на предаването. Не се притеснявайте, колеги. Нека да кажем за заличаването на историята ни и това, което се опитваше да направи Фандъкова. Тя 10 пъти на четвърти каза, че сме освободени, но не каза от кой. И ще кажа на един от политиците какво беше споделил във Фейсбук. Той си говорил с японка и между другото я попитал през Втората световна война, кой е пуснал бомбите над Хирошима и Нагазаки. И за негово голямо учудване тя е казала Северна Корея. Не само у нас се променя историята. Не знам защо на Фандъкова и беше толкова трудно, при положение, че самата тя откри паметника на генерал Гурко. Не знам защо и беше толкова трудно да каже, че руснаците са ни освободили. И преди да си кажеш мнението, имаме една минута само, ще кажа, че самият генерал Гурко, на него пък въобще не му е било трудно да каже, цитирам, вероятно нямаше да преминем Балкана, ако не бяха тези мълчаливи и силни българи, донесли ни хляб и топла храна, накараха ни да махнем конете, за да запрегнат своите волове към оръдията. И така тръгнаха първи да прокарват партина през преспите и чудовищният студ. Да, за съжаление, историята се пише от победителите. В случая тези неолиберални приятелчета, те дори не са победили, за да пишат история, но пак се опитват да го правят. Колкото до ГЕРБ, те са една олигархично-корпоративна структура, която работи на клиентелистски модел. Съответно, аз не виждам някаква субектност в Фандъкова. На Фандъкова е наредено какво да прави, какво да говори, как да се държи. За съжаление, това е един много тъжен пример по какъв начин действат компрадорските елити. Те отричат неща, които са толкова очевидни, че стават смешни в очите на хората. Има дразнещо е вече. Дразнещо е. И е обидно. Имам правит, обидно е за интелигентната част от населението. Да. Много благодаря, че беше мой гост. Само искам да кажа, че другата седмица тук в нашото студио на седмицата с Нина Изи, водещ ще бъде именно моя колега Тодор Беленски, който ще ме замести. А на вас пожелавам приятен уикенд. За мен беше чест.